Здравейте на всички! Тук съм на тераската в момента. Прекрасен ден е, както се вижда. И след малко с Пепито тръгваме към Бургас. Пак при нашите приятели Сиси и Гошко. И Марти, разбира се, техния сън. Страхотна флапенция, между другото. Да ви кажа. И вече деня започва както трябва да бъде. Свежи сме. И след малко ще ни видите на път за Бургас. Приятно гледане! Вече тръгваме. Това смърт не се смее. Хубав смърт си ти. Ето ви душата. Не сте ли записвали? Не, малко само. Как е? Здравейте. Здравейте, Пепи. Здравейте. Здравейте. Много се радваме. Може би, ако нямаше... Да.
нормална ли хора? Аз сега снимам молит. Няма да снимам в кадър. Искаш... Да, оператор. Ако искаш да я спирам. Каниш YouTube-блогър. Да. Има батерията, да не се изпочти нещо. Има батерия, споко. Аз съм от потери, но няма да ми се не също само това. Разбира се. Дай се на това. Дали съм заснела правилно, не знам. А, виж, има сувенири, но то не работи. Ай, там долу.
плащаш си, нали? Да. Ами, те и се мисля. Зрители,